Добре, значи, this creature, I don't starve mode. Значи, това беше адното днеска в Steam. Steam ме извести, че нали, това се е появило в инвентар ме. И нямам никаква шива на някакво това. И затова ще дам begin. И ще направя видео, най-вероятно ще усвоя в YouTube. Да видим за какво става дума. Bad Creek, January 1886. Так му ще кажа сега, ако нещо писнеш, ще... What was that sound? The fuck? I should check it out. Windbug, what the fuck? I can't wait here anymore, I'm going to try to call the helicopter. I left my flashlight for you, see you soon. Sara. Find the flashlight. Duffel bag. I need these batteries. Добре, спори има батерии. Това е направено май с енджина на Don't Starve. Който изглежда яко. Воу, фенер, найс! Right click to go. Оу. Fucking spooky as shit. Ами... Алергичен съм към тъмното, извинявам се. Ако нещо се скрещи в ушите ми, ще съм много ядосан. Пукък мап. О, найс. Е, мапът на Don't Starve. Някой явно се е направил този мод. Ма изглежда много яко. Just a bunch of trash. Don't look at it. Ами, това ще е много трудно. Обаче някой казва Slender в чата току-що. И аз и наистина изглежда като Slender. Там ще се казва Screecher. Добре. I can follow this sense to the helipad. The fuck is that, Sara? Това ти ли си? Hello? Get away from me! Get that light away from me! Не иска светлина, защо? 9 януари, хеликоптера... Току-що не остави тук. Това място е много... хубаво. И тур гайда изглежда така, така гайда бил много добър. Писва. Да, нямало никой, не знам с колко мили. Абе, някой да не ме преследва, бе. Виждам му, огънът се вижда супер яко в далечината. Преценява факта, че нямам батерии. Стават само 60%. И сега, ако нещо се извика в ушите ми, ще съм адски ядосан. Много мразя такива неща, които... възтряскат така. Не направим така, че да не виждате абсолютно нищо. О, още неща. Окей! Абе, за момента не съм напомнял Slender. Чуват се звуци. Според мен ще е много по-добре да направят някакви неща, които се виждат в далечината, как мърдат и се скриват супер бързо, да се побъркват и да се чуете какво подявалите било. Това е да има някак... Защото в момента не се чувствам се едно нещо ме преследва. Освен... О, това може би не е Slender. Това е нещо по-различно. Notes found, окей. Thank you. Ми нека следваме тази пътека. Препирано са, айде не. Не, това не е новия Don't Starve, това е мод за Don't Starve, който се появи днеска в... инвентара. Така ли, в играта? Helipad is that way. Окей, да на батерията ми да не свърши.
Hello, human. What's going on here? Oh, това беше много... много чип. Игра, спри да правиш така, това не е хубаво. Е, това е гадно, не обичам такива неща. Something rummaged at our camp. Someone at our camp last night. These things are getting weird. I haven't seen the Brazilian couple in days. It's so cold. Bill is trying to fix the generator. Oh fucking okay. Това не съм беше много чип. Очаквал го обаче. Пак в батери, знае се. Бе, какво да очаквам? Абсолютно всяко нещо, което ще ма стресне в тази игра да е такъв jumpscare ли, какво? Мод, I'm disappointed! Аз съм силно разочарован от тебе, мод. Само заради това стряскане изгуби поне две точки. И това премигране, не знам какво значи. Нима, тук има някой? Hello? Вест? I can buy this вест. Some tatter tracks. Oh god, something's rotting in there. Ugh. Ой, хеликоптера е там. Обаче аз трябва да събера всичките ноутове или какво? Също как няма копче за мърдане на страни, може да мърдате само напред с W-то и назад с S. С Space взимате неща от земята, както е на Don't Starve. И се оглеждате. С десния бутон се спирате фенерчето. И може да гледате на близко или надалеч само. Осветява огън, ама ще се заредят батериите. What? That this makes no fucking sense. Да бе, аз точно това гледам, че повечето хора като кажа страшни игри си представят това. Аз точно това не харесвам с Селендър. Сега в момента не ме е страх. На Dead Space ме е страх, че може някой от некроморфите да ме дебне. Бил отиде да търси бразилците. Бразилската двойка. Още не се е върнал. Много се притеснявам, много ме е страх по-скоро. Има нещо в гората. Трябва да се махнем от тук, трябва да намерим гайда. Що му кажеш? Също така... нали, приятел, това все пак е мод, не забравяйте, че това ми... Не съм 100% сигурен, но мисля, че е мод направен от някой. Ай така просто за кеф, нали, не го е правил, не са го правили май разработчица на играта. Не съм 100% сигурен. Така че като за безплатен мод направим някакъв пич. Е много добре според мене. Ей, вижте как самия енджин на Don't Starve изглежда много, много по-различно смисъл. Освен, нали, че земята и текстурите и така нататък нещата не са почти същите. Това е много добра идея за правене на игра. Ако първата Слендър изглежда така, може би ще да обърна повече внимание. Ма това реално е Слендър. Поне аз така го намирам. Много сходно с Слендър. Хорите и най-вероятно нещо ма гони. Ако е кът на Слендър. Нямам никаква идея къде е. Най-вероятно бавно идва зад мене. С идеята, че нали, трябва да... бързам и да не седя в арпет. След тук ще има батерии, почти 100% съм сигурен. Надявам се, или глава на труп. It hunts those who stare. Еми, хубаво, тогава няма да го гледам най-вероятно. My flashlight. Perfect batteries. О, добре, няма да го гледам. Видях някакво зомби, кое тръфа някаква мацка и в момента то крещи зад мене. It hunts those who stare. Ами аз не стервах, пече, даже няма се обърна назад. Ти смислиш, че се шикувам? But I don't give a fuck. Как сме с пътя? Напред, окей. Okay. С цялото между другото ми се спря фенерчето, аз забравих, че мога да го пусна с... Опа. Тома сяпна, не знам защо. Ей, такива неща можеше да стават игра, можеше да правиш по-често така. Зо... Не е нещо, което из... О, гад! Това ми хареса гордо. Има си вече ноут моментите.
Също така това шумлен зад мен ми харесва. Добре, добре, почва да ми харесва. Връща се точките. Emergency frequency. Добре. Ноп! Ноп, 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 ноп. Ноп, ноп. А, fuck you. Датас. Фани пак. Оооо! Добре, защо продължаваш да правиш така? Това е много неприятна игра. Много добре направено, смисъл, ако ти видя си джимп скиро. Според мен това е много чип начин да... много чип начин да ма стряска с тези звуци в ушите ми, защото слушалките ми са такова увеличение, но... Също така забелязвам, че аз съм адски тъмен днес. Нещо се е случило с камерата ми. Не е страшно, даже да, не ми харесва начина по който тази игра се опитва да ме плаши нещо, не знам защо. Не обичам такива сепвания. Можеше да го направят да го виждам в далечината, разбирате ли? Не, нали... Е, тъсо... В далечината да го видя съвсем лекичко и да се скри или нещо такова, нали? Имам чувство, че е някакво такова... Готик, видя ли което написах? Не, всъщност не гледам много чата в момента, защото... се опитвам да стигна до хелипада. Това е някакъв мод за Don't Starve. Това е нещо за хелипада. Once these are lit, helicopter can land. Добре. Generator. Сега, ако не скокне пред мен, тъна. На! Това беше интересно. Явно било повече от едно. Те са направили мода. Те са направили мода, Клей са си направили мода, значи не е направен от един човек, просто е мод за играта. Слендър... Мисля... Клей, все тая. Това беше... Не е толкова яко, колкото чаквах. Уникално тъп мод. Да. В смисъл... Адски много джампскерове. Това е просто... Това е Slender за друг енджин. Ето това не харесвам Slender. В смисъл, това не е страшно, това е... Не е хорор игра според мен. Това е просто... През цялото време ходих единственият... Тук няма страх, тук има стряскане от шибани звуци и скачащи картинки. Така че... Не знам, който е гледал клипа в YouTube после, да си каже мнението в коментарите какво мисли за това, защото на мен много не ми хареса, честно казано.